Здравейте! Днес ще ви покажа една от новите функции на командата Sweep, която беше добавена в Inventor 2012. Тази функция на пръв поглед е малка, но може да ви спести едно досадно създаване на скици, което много често се налага при работа с командите в Inventor, и тази опция следва логично така развитие на Autodesk това отношение да спестява много от тези малки нужни такива действия, които сега трябваше да правим за направенето на командите. В случая ще говорим за Sweep Across Edge или създаване на Sweep Solid около ръб, казано на по-разбираем език. Разбира се, за целта ще трябва да се направи един профил, който да обикаля този ръб, и ще видите тази нова функция. Сега аз по време на самия пример ще работя с командите, като ги извиквам от командния ред, от така наречената лента с команди, но ви препоръчвам на вас да ползвате десния клик на мишката. Винаги се появяват така най-често ползваните команди в този случай. Аз просто за по-добра нагледност ще ги ползвам от лента с команди. Първото нещо, което ще направим, е да се направи една равнина, в която ще очертаем нашия профил. Ще приближа малко модела и ще се направи тази равнина. Тя ще лежи, както казахме, точно на ръба, по който след това ще обикаля профила. Така, правя си равнината и след това създавам двумерна скица. Препоръчвам ви, когато работите дори и с двумерна скица, да си завъртите леко гледната точка, тъй като много често ще се налага да ползвате елементи от вашия детайл, да ги проектирате, пък и за референция, просто за да видите. Затова ви препоръчвам, дори когато работите без скица, леко си завъртите гледната точка, ще ви спести понякога много неприятни грешки. Така, ще проектирам просто една точка, всъщност можеше само ръба да проектирам, и ще си очертая този профил. Сега, както знаете, от версия 2011 можете директно при създаване на геометрията да въвеждате съответния нужен размер. В случая, когато създаваме линия, ни трябва нейната дължина и ъгъла спрямо някаква референтна друга линия. В случая аз ще направя перпендикулярно, затова перпендикулярността е 0 градуса, т.е. тя не е изразена както се 90 градуса, си е 0, защото просто не изменяме перпендикулярността. Ще въведа набързо размерите. Както виждате, размерите стават едновременно с се поставят едновременно с създаването на геометрията. Това спестява досадното на моменти в пускане на команда Dimension и така нататък, което понякога не трябва да го правим, когато поставяме размери. Приключваме скицата. Естествено, вие може да ползвате да си направите собствен профил. Важното, разбира се, той да е затворен. Инициираме скицата. Единственото нещо, което сега не остава да направим, е да включим командата Sweep. Включваме командата Sweep, тъй като имаме само един профил. Той веднага инвентор ни разбра, че искаме него да го направим Sweep. И единството, което трябва да направим след това, е да изберем ръба. Както виждате, веднага се появи динамичен изглед на това, което ще се получи. За тези, които не са работили с инвентор, искам да кажа, че по принцип не се ли получи динамичен изглед на това, което ще стане, то няма начин как да стане. Сега, ако не беше се получило нищо и бях не съм окей, най-вероятно ще има грешка. В случая, щом се появява фигура, значи ще стане елемента. На пръв поглед нещо много просто, което не спестя чак толкова усилия, но всъщност, ако трябваше да ползваме, трябваше да направим същия този елемент в версия 2011, щяхме да имаме нужда от една скица, която всъщност да я поставим тук отгоре върху този капак, да проектираме външния ръб, да финишираме скицата и пак да направим същата команда.
това не спестява едно усилие. Сега, преди да приключа с примера, искам да ви покажа една също една нова функция в Inventor 2012. Тя е именно извинете, допълнение на допълнителна информация за всеки един всяко едно извършено моделиране. В случая виждате всичките команди, които са били използвани за направата на този детайл, който виждате в момента. Много често се налага набързо да променяме тези команди, нещо да променим размери и така нататък, но бързината не може да се сетим кой беше точно, коя беше точно командата за промяна на тези елементи. Затова в Inventor 2012 може да извеждате малко повече информация за всеки един извършено моделиране за целта от Tools и Application Options. Избирате таба Part и там избирате тази отметка Display Extended Information After Feature Node Name in Browser. Това дълго обяснение всъщност представлява това, за което ви говорих до сега. Забележете как в момента са извършените моделирания, фили и така нататък. Сега, когато натисна ОК, ще видите как всеки един от тези моделирания има съответната информация. Примерно сега закръгление на 3 мм, 6 мм, екструзиите, join, т.е. допълване, неотнемане на материала, допълване на материала, 3 мм височина и така нататък. Нещо, което наистина може да ви спести доста усилия, особено ако детайла не е правилно от вас.